Телевизия Европа, свободна зона. Слушате и по Радио Европа новините. Сега аз съм Георги Коритаров. Току-що, докато вървяха новините, установих, че имаме много сериозен напредък в съответствие с изискванията за степени на откритост и на задълбоченост при всякакви анализи и теми, защото вече си имаме уникална червена точка, ако искате, може да я покажете. Аз през това време ще поговоря на сръбски, за да има смисъл от червената точка. Айде му да почнем, айде му бре и така нататък. Всичко според стилистиката на хората на Горан Брегович, които и който направиха така, че не кой да е, а Корнелия Нинова се разтанцува. Ето я, ето я. Когато говорим за Корнелия Нинова, няма как да не навлезем в тези детайли и дебри на семантиката, на философията и семиотиката на езика, каквато книга е написал преди доста години Умберто Еко, и поради което трябва да има такива символи. Прав ли съм? Вероятно, да. Как обаче ще въведем нашата темата за Юлия Кръстева? Да, може би през семиотиката на езика или през Корнелия Нинова и феминизма? Как предпочитате? Корнелия Нинова има ли представа коя е Юлия Кръстева? Много бих се надявала да има. Може би в хода на разговорите за нейното членство в Държавна сигурност, но смятам, че до там се простират. Държавна сигурност не е партия или неправителствена организация, в която се членува, уважаема млада госпожица. Държавна сигурност е служба за сигурност, специална служба, и може да се говори за принадлежност, точно така, не за членуване. Принадлежността. Да. Какво ви говори на вас държавна сигурност, свързана с името на Юлия Кръстева? Говори ми това, че това е тема, която не бих искала да засегнате. Защо? Аз познавам Юлия Кръстева през нейните текстове и най-вече като културолог и семиотик. И мен любопитството ми, свързано с нея, е главно в нейния начин на мислене и нейните теоретични и художествени достижения. Това говори за нещо, което е много характерно, когато човек е изправен пред разполовяване на образи. От една страна Юлия Кръстева е възприемана без никакво съмнение с аргументите, с които се подхожда към световен мащаб интелектуалец. Изследовател, писател, човек, свързан с търсения в сферата на психологията, наистина... И психоанализата. Самюел Док. Е наистина клиничен психолог, и ако внимавах и помнех, понеже четях разсеяно, защото си казвам, ще прочета книгата и ще си говоря отново с Кремена Димитрова, и това ме разсейваше, но наистина това е така. Но този сложен образ просто показва едно. Такъв тип сложни хора могат да правят не просто сложна интелектуална дейност, но и да реализират много сложни концепции в дейност, свързана с сигурност. И независимо от това, нейно право е как да реагира и какво да обяснява, разбира се, за една безпросветна и все по-неграмотна публика няма смисъл да се изпада в подробности, и особено заради позициите, които вероятно тя е заемала, но веднага искам да ви кажа нещо, което тя повдига като тема за нейния много близък познат Владимир Костов, който й е помагал. Напоследък, казва тя, се заговори, че Владимир Костов бил двоен агент. Обърнахте ли внимание на това? Да, обърнах, но не това беше моя фокус. Естествено, че на не четене, това. Но това беше интересно. В книгата да? Има много познати и непознати образи, които, как да кажа, дават
широта на представата ни за контактите, които имала Юлия Кръстева, за мен... Президент Иоланд, Жак Ширак, така, интелектуалци... За мен всичко това беше по-скоро респектиращо, отколкото по някакъв начин обвиняващо я. Това не трябва да бъде рамката за оценка респектиращо или обвиняващо. Пак казвам, тази биография, тези спомени са правени в период, когато този нов факт не е бил известен. Да кажем 2015-2016, когато са публикувани на френски. Второто, което е важно, няма противоречие между дълбочината на нейния интелект и както белетристика, така и научна работа и това, което примерно тя, ако приемем, че това е било направлението, изследване на китайския маоизъм, впрочем тук говори за много интересни посещения по време на културната революция в Китай, или някакви контакти с френските интелектуалци, значи това е доста високо ниво. Така, между другото, много любопитен факт има след връщането и от това посещение в Китай. Да. Френските феминистки, които плащат нейното пътуване до там, защото е много скъпо, я канат да напише книга за китайките, която книга се казва именно така, да, китайките, да, но не така. И разрешава да се подпише с бащиното си име, с бащината си фамилия Кръстева, обвинявайки я, не нея, въобще жените, които се подписат с фамилията, че прекалено много отдават на бащинството в собствената си биография. Тогава това е тяхната крайна феминистка гледна точка. Тя тогава казва, аз не бих се подписала и с името на съпруга си, за да. Тези, които не знаят Филип Солерс. И се отказва, тогава не я публикува, тогава се отказва, и се и казва, тя е подпечат. Точно така. Това е много интересен случай. Тя не е превеждана обаче май на български. Юлия Кръстева ли? Не е Юлия Кръстева. Китайките, не. Мисля, че не е. Въобще Юлия Кръстева е много малко превеждана на български, за съжаление. Не е много малко. Убийство в Византия, Старецът и вълците са превеждани. Черно слънце. 3-4 книги са преведени, а тя има значително повече. Аз съм изключително любопитна да видя всичките романи на български и мисля, че те биха имали аудитория. Нека да кажем, че с публикуването на тези спомени за Юлия Кръстева ние ще провокираме интереса към нея. Защото в тази книга става много често въпрос и има много сериозен анализ на романите и от страна на клиничния психолог Самуел Док. И в крайна сметка се оказва, че романите много повече говорят за нея и за нейната вътрешна биография, отколкото самата книга, която е спомен. Нещо за много Кръстева. Впечатляващо има, което още е предмет така на мисли, какво ли всъщност ни съобщава. Тоест мога да допусна, но е много зловещо. В Старецът и вълците. Един израз как... дали изобщо ще понесем свободата? Настръхващо е това. Настръхващо е. Но пък аз бих цитирала Колет, за която тя също пише, това е част от трилогията и която изследва женския гений. Другите две предходни части са изследването върху Хана Аренд и Мелани Клайн. Тя казва още, прераждането винаги ми е било по силите. В контекста на предишните теми, които засегнахме, свързани с личността й. Да. Прераждането е изключителна категория и с умение на хората, за които смисъла на прераждането носи и смисъла на множественост на животите. А тя, според мен, има такава множественост, има съзнанието за тази множественост и много добре използва това нещо в своята биография. Не знам дали знаете, но изследването на Ролан Барт, Чужденката, е посветено на Юлия Кръстева. Тя, макар и много добре приета в френските интелектуални среди след 68 година, когато тя отива в Париж, въпреки че пише на френски, самата тя казва, че мисли на френски, сънува на френски, тя винаги ще остане чужденката и тази нейна чуждост, тази нейна другост не е само екзотика, а е начин на мислене в някаква степен. Тоест при нея
това е привилегия, тази чуждост. И тя експлоатира в търсенията си, в изследванията си, в общуването си, ако щете. Ние с вас, точно с вас си говорихме за един сравнителен анализ, който би бил просто дори в рамките на публицистична дискусия, защото това е нещо по-различно от строго научен подход, литературовецки или литературно-аналитичен между Умберто Еко и Салман Ружди. Припомням това, защото темата за Юлия Кръстева и така скритата тема за интеграция на чужденеца, който както и да се интегрира, остава чужденец, е повод да така да се поразсъждава за едно сравнение между Юлия Кръстева и Илия Троянов, например, излезе му скоро една книга след бягството. Изключително интересно. Изключително интересно е това хем пълноценност на интеграцията чрез интелекта, твоя труд, твоята личност. И езика. Езика, чуждия език. И езика, и в същото време това ниво, което те прави винаги. Ти винаги си чужд. Особено при Юлия Кръстева това е много важна тема, защото нейните изследвания са през езика. Тя прави психоанализа чрез езика. Тя принадлежи към тази част на семиологията в френската школа, която изследва именно как езика и символното изразяване изразява психологията, а в крайна сметка нейната психология се конструира не само от опита, който тя има и живота и във Франция, от много преди това. И тя много държи на това. Именно тази част в книгата, според мен, е една от най-любопитните, която разказва за нейната младост в България. Да, много любопитна. Може би при много внимателен прочит, ако човек сега вземе да прочете всичко под лупа, ама не знам как да не бъде предубеден, може би ще открие бродерия, много малки нишки, които които ще отведат към тема, която не е засягана никога. Интелектуалността на отмъщението. Интересна тема. Изтънчеността на отмъщението. Много интересна тема, обаче. Ако искате, можем да го направим и под съпровод на очарователната нова придобивка на свободна зона. Червената ми точка. А ако искате, може и без нея, но така или иначе спираме тук, поради това, че моята гостенка има спешни ангажименти, а пък аз спешно тръгвам да си почивам през периода до 3 септември и след това живот и здраве ще се видим отново. Така че желая ви спокойно и приятно лято. Присъствието на свободна зона ще се осигурява чрез ефектни повторения на предавания, които във всеки случай са оставили онази следа, която ще ви накара да си спомняте с удоволствие за миговете, които сме прекарали индиректно заедно. Благодаря за участието на Кремена Димитрова, на вас благодаря за вниманието. До септември!